Там червеното да е. Да. Значи, рано сутринта, площад Спартак. Героите са малко сънливи. Отпътуваме след малко за Гърция. Крайна дестинация. Като гледам, всички са доста развълнувани. Я да видим, тук е майка. Мамо, я ми махни. Янче, я ми махни и ми кажи къде се намираме в момента. Или че в момента сега сме на камера. На камера сме, да. В ефир си в момента. Така. Значи намираме се в град Софли, в Гърция, в хотел Орфей. Аз съм Яна и мога да ти спея нещо. Това ще го запазим за вечерта, когато си на градус. Тя не може да пее, бе. Оф, и Митко тук. Защо? Аз съм бай Митю Мастъра. Друго кой да кажем? Аз съм си бай Митю Мастъра. Кажи ми, студено ли е отвън? Студено е разговор. Искаш да се хвърля през тераса? Помогни с... Ето и Герито. Да, това нещо. Има асансьор. Просто го издърпа и аз ще помогна. Гери, в колко трябва да се събираме? 12 без 15 долу. Гръцко време. Я да видим и терасата. Охо, и Георги тука. Ето изглед в момента има от Гърция. Значи в момента се намираме в град Софи. Град или село? Казвам здравей на Денито и тя е с камерка. До нея е Танчето. С кой си в една стая, Паула? Ами в една стая съм с Герганка. После искам завтра ще отдела. Непременно. Значи намираме се в село Софли. Изглед от терасата на хотел Орфей, в който се намираме. Интересно, как ли он? Ето го и Георги. Я да видим сега. Да направим едно обяснение. Да пробваме страна да се облегне и така, че не будеш къде парапета просто, не са много красиво място. Малко сълце, но много приятно. Гери, само се пази назад. Мини назад, само да направя един хубав запис. Чакай малко, чакай, ще ме снимаш. Чакай малко, ела тук. Гей вика чао, ела тук, ела. За къде съм аз без тебе? Мерси, майка, много. Много ти благодаря. Я да махна последно, преди да съм се качила. Ето го лицея в град Софли. Това е самото училище. Розово, много приятно училище. Ето го цялото, един изглед. Идвам! В момента сме в гръцкото училище, вече виждаме някои от гърците. Много е шумно и се запознаваме. Ето, запознаваме се. Paula, nice to meet you. Paula. Много големи са жури. Ето, виждаме едно момиченце. Hi, welcome. My name is Anna. Paula. Nice name. Σήμερα, πριν αρχίσουμε την εκδήλωση αυτή, να δώσω από όλους μας από το σχολείο μας ένα αναμνηστικό δωράκι και για τους συναδέλφους και για τα παιδιά που ήρθαν. И защото нашата директорка Стелитко утре, няма да се видим друг път с нея, иска от името на нашето училище, на нашите деца, на нас, да ви даде по едно дарче. В момента се раздават подаръци от страна на гръцките ни приятели. Ето. Копия от това ще дам на вашата дирекция. Фотоантиграфо, не е помните доскорило се фотоантиграфо автография. Така, освен това, значи има тук лицензия. Се радваме, че намерихме такъв съмишленик и тя направи възможно това сътрудничество между
нашите. Точно в този рома сте отивликаме антапокриси στο πρόσωπο της διευθύντριας του σχολείου σας που βοήθησε να ολοκληρωθεί αυτό το πρόγραμμα που έγινε. Надявам се, че ще бъде също интересен за вас. Вие вече се познавате повечето, станахте добри приятели и пожелавам ви успешна работа и по втория проект и такъв да бъде резултата и от този. Ελπίζουμε και στο δεύτερο πρόγραμμα, υπάρχουν και άτομα που συνεργάστηκαν στο πρώτο, γνωρίζετε πολύ καλά, να υπάρχουν πάλι θετικά αποτελέσματα, να γνωριστείτε καλά, να κάνετε μια αμοιβαία καλή εργασία με τα θετικά αποτελέσματα που θα έχουμε στο τέλος. Каузата на проекта е много благородна и се надявам, че в нашия регион, във вашия също ще привлечем много съмишленици и ще продължат нашата идея. Το θέμα του προγράμματος είναι γνωστή σε εσάς, είναι θέματα που αγγίζουν όλους μας, αγγίζουν κάθε ένα κράτος, κάθε ένα πολίτη και ελπίζουμε να το περάσει σε πέραση. Пожелавам ви успешна работа. Σας εύχομαι καλή εργασία. А това е един личен подарък от нас. За вас и за вас. Είναι για το σχολείο μας ένα ωραίο άλμπουμ. Κοιτάξτε, ένα ωραίο παραδοσιακό σάκι εδώ πέρα. Και αυτό εδώ θα το βάλουμε εκεί στο γραφείο για να θυμόμαστε το πρόγραμμα, να θυμόμαστε τη συνεργασία και του Χασκόπου. Използване на интернет пространството като форма на комуникация е ефективен начин за предоставяне на информация, публикуване на новини от двете училища на уебсайта на нашето училище. Εκμετάλλευση του ίντερνετ χώρου σαν μορφή επικοινωνίας και αποτελεσματικό τρόπο παραχώρησης πληροφοριών. Избиране на партньорите за предвиждани бъдещи дейности и планирани бъдещи проекти. Κοινή εργασία στην επεξεργασία, στην σχεδιογράφηση, στην οργάνωση και στην πραγματοποίηση δράσεων με βάση κοινών προσχεδίων της Ευρωπαϊκής Κοινότητας. Съвместна работа при разработване, планиране, организиране и реализиране на дейности по съвместни проекти по програми на Европейския съюз. Αυτό το είπα. Включване на родители и представители от местните общности в съвместните дейности. Συμμετοχή γονέων και αντιπροσώπων των τόπων κοινοτήτων στις κοινές δράσεις. Организиране на срещи, семинари, пресконференции и други събития, свързани с представяне на доброто сътрудничество между българското и турското училище. Και τελευταίο, οργάνωση συναντήσεων, σεμιναρίων, διασκέψεων και άλλων εκδηλώσεων σχετικά με την παρουσίαση της αγαθής συνεργασίας μεταξύ του Βουλευτικού και του Ελληνικού Σχολείου. Срок на действие на споразумението. Προθεσμία της συμφωνίας. Настоящото споразумение няма определен срок на Η действие. παρούσα συμφωνία δεν έχει ορισμένη προθεσμία. Споразумението може да бъде изменено и допълвано по взаимно съгласие. Μπορούμε να το αλλάξουμε και να το συμπληρώσουμε με την σύμφωνη γνώμη των δύο πλευρών. Споразумението е съставено на 3 езика – английски, български и гръцки и в 2 еднакви екземпляра, по един за всяка Η страна. συμφωνία συναντήθηκε σε τρεις γλώσσες, αγγλική, βουλγαρική και ελληνική, και σε 2 ομοιότυπα έγγραφα, από ένα για κάθε πλευρά. 4 Μαΐου 2006, Σουφλή, Εύρο. Ελλάς. Και εδώ πέρα υπάρχει θα πρέπει να βάλετε 2 υπογραφές και Аз само искам да кажа, че в момента се намираме някъде, може би около центъра на Софли, не съм точно ориентирана. В момента отиваме на сбирка с учениците от град или село Софли. Град Софли. Госпожа Костова ми помага, че е град Софли. С мен са Гергана, тя ще дойде сега при мен, и Десияна, и още другите, които избързаха напред. И ако може само някой да покана ръка на красивата гръцка обстановка.
камерата. В момента влизаме в някаква зала, в която ще има лекция. Ще видите каква музика се чува. Добре дошли. Това е един от центровете, екологичните центрове на Гърция, обаче центрове, които се занимават които са към образователната система на средното образование. По-нататък ще бъде сега парусия. Ще го видите сега, ще видите, че е написано на английски език, обаче той ще го казва на гръцки. Ще наведем направо, защото това се да направи. И имате по едно досие, ще имате. Аз съм на гръцки какви семиосис. Което, ако искате и някакви въпроси да се запишете, след това да ги... 131. Най-вече по-английски, релефа най-вече по... Никога не съм чудили. Съберите се малко ден. Гледайте към апарата, бе. Чакай. Ето ги нашите останали. Штракаме ги в музея на Куприната. Всички. О, Боже, кой претърча? Той кадър определено ще го изрежа. Той там не бе. Така. Стига повече, аз сме ги гледали. Айде и аз те да гледам. Добре. Ама как? Можеш ли? Добре? Да. И добре ли се виждам? Да. Добре. Съвет, ела тук при мен, бе. Ела тук, бе. Ние ли с имаме въпроси? В момента се намираме в музея на Куприната и Деница му гледа. Ела тук, бе, Дени. А това не престан. Това не престан. Ела ти кажа чонката. Аз се удря. Нещо ще имаме. Да, правите нови момчета. Александър. Всички. Мерси, Гери. Да. Няма, аз тук ги свалям сега. Слава, гледай към камерата. И обикали сега с тези гледай колко там бихме, гледай, за да не се разпокуси. Имаме там. Искаш какво да снимам тебе, нали? Да. Ама внимателно гледай да не се стигаме там. Чакай, да. Да се изключи. В момента се намираме в музея на Куприната в Софли. Има много интересни експонати. Тук сме с нашите приятели отново от Гърция. Яшо. Двете момиченца от Гърция. Пък аз да правя хубава снимка, най-после аз. Ето е и златито. Всички тук ми се обаждат. Това не е честно. Ама всички минават пред обектива ми. И големи, и малки. Така. Ето в момента.
Страхотна съм, както винаги. Ето, тук много ме занимават и мога да се съсредоточа да се направи едно хубаво филмче за България. Тук има едно момче от Гърция. Как му обягва. Много се срамежим тия гърци, обаче пък имат много в музея на витрината. Аз теб цял ден те търся и мой обектив не може да те намери. Боже, колко си чаровна днес. Чули се на какво се дължи? И Валентина. Ето. Кого трябва да снимам? Танчето. Танче, усмихни ми се, не съм толкова страшна. Да, знам, ама гледам сега. Гледай, гледай. Много експонати от обработването на коприната. Историята на коприната започва от древни векове. It was mainly grown in China and the Byzantine times. През византийството This way of production този came начин на to our land производство е дошло в Гърция and went on to the Western world. We're not the only silk producing town in и Europe. съответно пренесен в западния